Здравейте, български приятели, и поздрави на всички, които говорят български у нас и по света. Днес ще ви представя приказката "Да развалиш хубавата работа" или "Кучешка опашка, закачена вместо опашката на Златка". Златката прилича малко на лисица и има красива голяма опашка. В древността един цар много харесвал опашките от Златка и закачил една на шапката си. Като го видели висшите чиновници, започнали да го имитират и те също закачили опашки на Златки на шапките си. Скоро всички в града, и големи, и малки чиновници, последвали тази мода. Но Златки нямало достатъчно. Какво да правят? Някои чиновници си закачили кучешки опашки. Кучешката опашка не била красива и когато хората ги виждали по улиците, тихо им се присмивали. Текста, който току-що ви прочетох, можете да намерите в коментарите. Тази приказка, освен на китайски, спинин и на български, е преведена и на руски, френски, английски, италиански и немски език. Благодаря ви за вниманието. До следващата седмица.